На вечерието на най-хубавите празници, Баба Марта и Освобождението, традициите оживяват по един различен и модерен начин. Дрехи, аксесуари, керамика и бижута с български шевици, както и нестандартни мартеници от естествени материали, ще бъдат представени на първото по рода си изложение български традиции на нов глас, което ще се проведе в столицата. Повече за съвременните интерпретации на българските обичаи ще разберем от дизайнера от Везе Николета Палакарчева и Тим Гюбел от Fusion M. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Нека да кажем, че всъщност София ще бъде домакин на това прекрасно събитие от 28 февруари до 2 март. Какво можем да очакваме и какво можем да видим на това изложение? Ами може да видите всякакви дрехи и мартеници много хубави, които са направени от дърво, от хартия. Много интересни неща. Всичко е с код българска шевица, за да може някак си да го пресъздадеме в днешно време. Затова се нарича и така самия фестивал, нали? На нов глас. Българските традиции на нов глас. И заради това ви каним да дойдете, да видите какво предлагаме, като може да видите дрехи, керамика, бижута и, както ви казах, тези интересни мартеници, които са направени от дърво, хартия, от лего елементи също. От всеки ден ще бъдем там от 4:30 до 8 в Макси Клуб на Симеонско шосе 110. Това ще бъде от 28 до 2 февруари. Чудесно, освен шевици и мартеници, ще има и музика. Ще има и музика. Ти ме отговоря за една интересна кошница. Чакай сега да видя как се казва тази кошница. Не съм си я написал. Едно щайги. Щайга с българска музика. Името не е толкова важно, по-важното е съдържанието. И какво е съдържанието? Какво сте събрали? Ние се занимаваме с, както и по-голямата част от участници на това изложение, с модерни апликации на традиции. Дали за модни традиции или в нашия случай музикални традиции. Ние сме музикален лейбъл, правим bookings, management и разпространение на музика, на физически носители на музика. Да, все още има хора, които купуват музика. Само че никой не става сутринта и каза, какво ще направя днеска? Ще отида до музикален магазин и ще купувам музика. Никой не и то не каква да е музика, вече, ами етно музика. Да, значи преди 20 години, може би, вече не. Затова идеята беше да предлагаме музика в неочаквани места, обаче там, където все пак има поток от хора. И това са ресторанти, барове, магазинчета. И хората слушат някаква готина група от нашия каталог. Питат сервитьора какво е или забелязват, че на окасата, примерно, или на бара има тази прекрасна щайга с български групи, които комбинират български фолклорни елементи с модерни жанрове, като Вратница, Котарашки, Ватав, Меродия, Дел Падре. Всъщност, фолклорната българска музика с електронно звучене. Има се с по-електронни, има се с по-джазирани, или, примерно, Дел Падре с испански елементи. Винаги има този, нали, така наречения фюжен, и затова и се казваме Fusion Embassy, като посолствата за Fusion, там където българското се запознава с световното, където миналото се срещна с бъдещето. Тези слушалки, които си ни донесъл, те какви са и каква е тяхната символика? Има символика, радвам се, че го забелязам. Значи това са 4 български елементи. Знамето, бяло, зелено, червено. А, така, значи имаме вихрен въздух, тракия, земя. Те си имат имена. Янтра – вода и Вратница – огън. Те са 3 в едно слушалки. Значи, слушаш музика, има микрофон, хендсфри и дистанционно. С ръчни плетени покривки.
нещо като, като мартеница върху слушалката. Да, да. На мутани да ги носиш, кой го измисли това? Въобще, кои са хората? Защото ти си един белгиец, живееш в България, кой ти дава идеи за това и всъщност кой открива традициите, така че да ги пресъздадете по един модерен начин? Аз ги забелязах някъде в съвсем друг контекст и ние какво измислихме начина, в който да ги представиме. На мене винаги много ми е важно наратива на продукта. Не се занимавам с купуване и продаване на комерциална нещо, да. Да, не, че има комерциална сел. Имам предвид масово. Да, да си плащам най-мал. Иначе да, всички работи за пари. Да. Трябва да има обаче това съдържание. Трябва да има история. Mm-hmm. Трябва да има тази поправка. Може би нещо специално. Нещо малко магия. Както го има в музиката. Съм искал и да го вкарам в тези слушалки. Оказва се, че всъщност аудиторията много ще оказва в началото. Аз си представих, че това ще бъде на първо място за туристи, mm-hmm. защото от задната страна има всеки път една история за, примерно, Тракия, митологията, етимологията, къде се намира и така нататък. Обаче се оказа, че и българите доста се кефят. Супер е това. Добре, да. Че дойде един белгиец, но добре, че си има и български дизайнери, които пък преплитат. И ние това открихме всъщност в процеса на работа и ние това открихме, че все повече българи се интересуват от традицията, от швицата като оригинален вариант. И това много ме изненада, защото в началото, когато все още не беше създадено Везе като бранд, ние правихме тези неща по същия начин, както и сега, само че за чужбина, mm-hmm. за хора, които живеят в чужбина, българи, които искат да направят подарък, нещо свързано с България, най-вероятно. Ами, по-скоро да имат нещо българско, mm-hmm. така някакси от да носталгия, може би да. И когато направихме Везе, вече като бранд и започнахме да правиме, нали, модерни модели, които, примерно, с шевица, която си автентична. Де факто ние взимаме част от шевицата, не цялата, защото те са много голями като бродерия. И заради това решихме да взимаме само елементи от тях, за да можем да ги направим в по-модерен вариант. Така, за да може да се популяризира хората, да могат да ги носят не само на събития, а в ежедневието си. И все повече откривам, че много млади хора, което също ме учудва, но явно младите хора се връщат към корените си, което е много хубаво, защото нашата идея де-факто е точно това. Да направим така, че българите да запазиме това, което толкова много години нашите предци са творили, защото това е много дълъг процес. Вековно творчество. Каза, да. Взимаме части от шевици. Откъде ги взимате? Ами, те са народно творчество, mm-hmm. шевиците. Идеята е от определени носи, от различни региони на България? Има или 9 региона в България. Всеки регион е характерен с нещо, което, когато човек познава шевицата, като види, примерно, самата шевица, може да каже от кой регион е. Ти си ни донесла, можеш ли да ни дадеш така нагледно да ни покажеш също си да нямеш примери? Това е, тази шевица е в оригинал. Тя е от... Можеш ли само да я вдигнеш малко, за да може да я видим като рокля? Идеално. Тя е от Дупнишкия или Кюстендилския регион. Mm-hmm. Те са характерни с тези гребени, които острите форми, които са като гребени. Знаеш ли за какъв случай, да речем, за сватба, за празник? Те са различни шевиците. Mm-hmm. Всяка шевица си има някакъв код. Имало е за моми, mm-hmm. имало е вече за мъжени жени, имало е за семейство. Всяка една шевица си има код, който е заложен в самата бордерия. Така че, който познава шевицата в дълбочина, би могъл да открие кода и да си го разтълкува. Това също е в оригинал. Тези вече са софийски. Елече и отново рокля. Да, елече. И това е същия модел рокля, само че с друга шевица. Mm-hmm.
Много ми хареса това. Много са красиви, да. И наистина носят духа на отминалите времена по един съвременен начин, защото това си една съвременна рокля, с която може да отидеш на бар, да решим. Да, точно това е, че можем да отидем с нея както навън. В ежедневието така можем да отидем и на някакво събитие по-вечерно. Сега ще имаме в новата колекция и такива дрехи, които са по-луксозни за такива случаи вечерни. Тим, че... твоя първи досег с българските традиции кога беше и как въобще се озова в България? Кога беше? Еми, аз първите 6 месеца работех една работа, която нямаше нищо общо с музика пак в Белгия преди. Бях си много активен в музикалния сектор. А тук се запознах с един гайдар. С кой гайдар? Весков, Веселин Митев, се казва. Да го поздравим. Той е причината един белгиец да живее в България вече 9 години. Да, да, абсолютно. Той ми запозна всъщност с родопската красота в едно село, където той има къща. Години по-късно организирах фестивал там. Сега си, и сега стоя къщата на това място. Наистина може да е спокойно да кажа, че там се влюбих в България, защото мястото там е една антология на българската красота за мен. Природа, готини хора, топли, архитектура, климат и вкусни плодове, зеленчуци. За съжаление, че... повече липсват в големия град тези вкусни плодове и зеленчуци, но на село е супер. Което искам, може да си намерим. Така е. Да, каза, че и в Белгия си се занимавал с музика. Беше ли чувал обаче такава родопска кабагайда на живо? Не, това беше тук в България с първият ти досег? Откриване, да. До тогава бях ходил само веднъж на един концерт на Теодоси Спасов в Брюксел. И съответно това ми беше от единствените впечатления от България, музиката на Теодоси Спасов. И когато ми предложиха работа в България, викам, абе, какво знам за България? Музиката на Теодоси Спасов. Значи би трябва да е интересно. Вижте, ме имат. Повечето чужденци знаят Стоичков, но ето ти знаеш така нещо свързано не с спорта. Не знаех кой беше Стоичков, извинявай. Добре, а как се приема тази музика? Защото ти спомена, че идеята е да тя да излиза извън границите на страната. Аз най-много с уратница се занимавам в чужбина поне. Много добре се приема. Защото това са млади момчета, които от едната страна, нали, усещат какво може да ти грабна в фолклорната музика, какви мелодии и така нататък. Mm-hmm. И са млади. Отиват по дискотеки и знаят, нали, примерно, какво е грабнащия елемент в drum and bass, в дъпстеп, в хип-хоп. И ги комбинират нещата, без да простяват много, нали, душата се пак на фолклора. Mm-hmm. Нали, с респекта към това нещо. И дали в Германия, дали в Малайзия, в Русия, в Щатите, къде не сме били, се приема много, много добре. И мисля, че ако още не сте ги чули наживо, се заслужава наистина да дойдете на един от следващите концерти. Супер! Стига да отивате на Facebook страницата на групата, примерно, и там ще се информирате кога ще бъде къде. Добре. Пожелавам ви успех и на всеки един от вас като творци, свързани с българското, и успех на фестивала, да има по-голям интерес и хората да се докосват до тези традиции.